Виж ги, демоните не носят рога, те носят кървави пачки, докато света гори. Един в кабинета пише закони след друг. Гледа в камера, сее във всички страх и гняв. Този демон ти продава рай в шишенце и мезенце. Кредит, празни обещания, докато душата ти пита кой ще те извлича от този ад. Блясък на екрана, това е техният обред. А ние киваме свещеници в новата религия на греха. И демоните в света са най-страшни от всички, не живеят в ада, а системите и схемите. Отворен шепот в новините, в мърсотията на властта. Те крадат утре, днес, вчера, без да оставят и следа. Просто погледни се около, просто погледни се. Демонът на равнодушния се смее в задния ред, когато вижда брат да мре за брат от гледката. Това в кабинета пише закони. След виж, демоните носят рога и пачки, докато света гори. Се палят от ръцете им, друг гледа в камера, сее във всички страх и гняв. Този демон ти продава рай в шишенце и мезенце. На кредит, празни обещания, докато душата ти пита кой ще те извлече от този ад. И понякога се чудя, когато гледам в огледалото,